аз съм фаркал си, това е втори епизод на League of Legends, сега съм с Вейн, нали? Ало? Да. Да, бе, Сега тук сме събрали тълпа от 5 човека и в разговора сме 4 общо. То Магнус, където е слоната спорта ми, го няма. Тук е. Тук говори ли, бе? Той двата няма да вземе. Не, бе, остави го, нека взима фарма, но ти взимай кило. Майка че, бе, те не се прави много голям. Като дойде така ще те пребия, че няма да... Леле, тихо филмарче. Леле. Леле, тихо филмарче. Аре, бе, хора, снимам, поне за клипа. ПВЗ. Мокър, защото така мой яката да те напребия. Аре, стига си са прави на педерази, това е един. Той си е такъв. Аз да не съм тебе, бе. Вие не ми отбори и те нямате дикери. Аз вече ще мейнвам топа. Не ме интересува. Мен, бей, с един стак. Ай, не се обиждайте, И бе. аз тогава ще остава да умреш. Ай, не се Да не съм тебе, бе. Аре, не се обиждайте, че ще ви махне двамата от дискусията, бе. Ай, моля ви се. Не се правете на путки. Вен, вен, Няма да вземат там джунгът. Те са Нещо ако ме боли. Ай, спрете се карата, бе. Ей, сега ще видим мейн, Насос и мейн, Дариус, какво ще направим? Аз не Бате, мейквам. кой мейнва Дариус, бе, човек? Това си да мейнваш Тимо. Той не е 5 левел с Дариус. Или 20 съм бетите, не го... Не дай, че... Вейн мейн? Кози Вейн мейн. Това, че е 5 левел с Дариус има над 50 игри с него, не значи, че го мейнва, да си знаете само. Логиката. Ми, това е лойката, бе. Да видим Козмата Пауър срещу... Мен само да не ми бъгва нета, защото от миналата игра така ми бъгва. Ето и да ми бъгва. Сумата пълва за don't get the така да е. Аз само обикарам. И така, трябва да е. Точно така. Ти си добра, Сона. Само се обикаляш. Тона, колкото можеш повече фарм да го взимаш на това. Бяха 3 миния на един до друг с около 10 кръв и аз и трите ги мислех. Еми няма нищо. Браво. Защо ли не мога да фарма? Той е ясно. 6 стак. Човек, имам 5 АП, вау, защо? От Руни. Не, говоря така да имам 5 фарма, бърках се. Да, под кой я пия? Насос има колко стака? 9. Ми, ти зарежда по 2 секунди, както Аз мога ти ги взема с дабълето. не мога да се взимат с забава. Аз мога ти го взема с дабълето. Ама то не може. Винаги се стаква само с Q. Не бе, заеби.
Брат, ти ще го биеш ли някога? Или ще оставиш да те бие? Ай, убий го, бе! Вау! Зато той тебе иска да умре. Не, няма да. Абе, Дариус ме. Някой яко бучи обаче. Аз кой да съм. Окей, фанах го. Вземе. Изи. И умрях. Нищо. Изи. Тъпата Акали не си слиза от колата. Ама бягай към мен. Сонал нагоре. Еми, изи. Ей, си не мога. Мога да ти взимам лесно фарма. Ма ти го оставам. Аз отивам да фидам. Къде отиваш, же? Идвам. Той отива да тролва. Акали? Гошо, защо всяка игра трябва да тробваш, бе, човек? Ти сериозен ли си? Аз ли тровам или онзи хлопак Дариус? Ми... Добре, бе, за какво точно в клипа, бе? Вие сте някакви пълни педерази и двамата. Не сте педераси, ама сте много смотани и двамата. За какво трябваше да правите сега такива драми за едното нищо? Георги му цъка си Ренгър джангла, ама реши този път да ни го играе. Макар, че мейнва Ренгър е добър с Ренгър, ама решава да играят нас стоп. Поне тия миньони деца мидъл, топ лейн си стак. Бейзик. Искам да ти ударя последна бейзик атака, бе. Това фарм е мой. То няма плаш. Так, няма. Кой бучи, бе? Тедо, заглуши се, човек, да бучиш. Може си. Някой яката бучи. Добре, бе. Кой бучи, бе, хора? Откъде да знам? Гошо, заглуши се, ако си ти, бе. Моля ти се. Няма аз откъде да При знам. мен някой бучи. Магнус. И при мене? Аз сега в момента чувам. Толкова се е заглушил, не е той. Просто взема го спра този клип накрая. Ми то мене ще ме ганкнат, бате, ми той аз ще хода да троля, какъв е смисъла? Така, Варо. Ние ме двама пълни аутисти на топа, а те имат и джънгъл. Еми, брат, аз вече съм си избрал да си игра само топ и онзия семейство, където не му е Давайте работата. до типа и ти се бати путката, за какво не му го остави? Аз повече те гледам, бе. Драми. Ако искаш. Драми. Листопад. Тут не чувствам съм в някакъв турски сериал, хора, сериозно ви говоря. Аз ще точно мога да душа така. От кога пожа мейнваш топ? Не знам. Ами аз играя Ренгър топ.
Бе, не може само ти да си то, бат. Може, ако го мейвам. Смейваш. Както фейкър си мейва топ. Фейкър мейнва топ. Да, така е. Ти лут ли си? Ти... Гоше, ти адекватен ли си, момче? Фейкър мейва топ. Не, Ти напротив, лут фейкър ли ме си, има бе? видео. Леле. Как ще го мейнва топ, бе? Той мейнва мид. Дай да не го убие, така. Да не го убие по-точно. От кога фейкър мейнва Можеше да топ? си направим една Какво да нормална мейва? игра, но трябваше да... Мейнва мидове! За кого мислиш, Не е че играе вярно. Зетиус? Как ще не е вярно, бе? Ти... Добре ли си? Фейкър, между другото, никога не съм го виждал да играе и аз. Аз съм го виждал. Ще мейнва топ, бе. Бегай, Вало има туарет, бегай! Аз ма Вало, който... Да, Кузма. Да бега. Ако има лард, да ми лардне. Това е смадафака. Браво. Сега къде е una... Не! Фък! Не! Не! Кю! Кю! Ай, уе, бахи кулдауна. Та игра съм толкова зле, човек. Едно-две съм и Докато фарам. викаш кю, по-добре трябваше да титнеш копчето. То кюто бате... О, брате, защо не мога да се оцеля? 6 секунди, бах. Аре бе, Магнус, скачваме под кола, не видя ли, че... О, бате, ти сериозно ли, бе? Цялата атака провали. О, репорт! Ай, Магнус. Насо спря да трола. О, постижение. О, Насо сумира. Репорт Насо. Аз ще репорт на тебе. Аз изобщо не съм за репорт. Хил! О, Аз ще те репорт. Не ми беше светил, няма. Еми ти ще Давай! ме репорт, защото ти не си ми приятел и аз затова не искам да говоря с теб. Виждам колко ми. Ти... А, Аз се добавям само за да не си изгубя приятелство, но вече знам, че не сме приятели. Ма ти Ние не нормален ли си, бе, човек? Ние не сме били приятели, така че... Ма ти нормален ли си, бе, момче? Говоря на Какво Тедо. ти става, не мога да те разбера. Знам, че говориш за Тедо. До вчера Тедо, айде играем и се не сме приятели. Какви сте тия драми? Не за са кого ме драми. махне, бе, Вало? Исках да ви махна и двамата, Чакай, обаче... чакай. Чакай да изчакам да Момчета, се побият. искам да ви кажа нещо. Значи, за това дето ми взе си топа и никога повече няма ви проговоря, няма да сме приятели. Разбрахте ли? На мене ми взеха мидъла, значи повече никога няма сме приятели, Кузме, да знаеш. Само не искам повече да ми говориш, да излизаме заедно такива. Сеща се. Еми аз никога не съм виждал Томи Резивец, Тедо, така че... Магнус, ела тук. Май го драко. Да, ладно го само. Еми не е за репорт. Чакай, аз сега ще бъде. А, Сона, внимавай, идвам. Просто трябва да клюкнеш. На мама, ако дошнеш, като го убивам. Аз и двамата ги махнах от тъпата дискусия, така че... Мъса кози. Аз не го ли забучих, бе?
Окей, бро. За какво махаш, бе? Защото не искам да ви слушам. Аз какво говоря? Нямам аз нищо ще против, нямам нищо против за вас, ама просто сте пълни аутисти и не искам да ви слушам как се разправяте. Той говори, аз нищо не говоря. От тебе е обучението, те долу. Аз какво направя? Нищо Да само. се мютнеш. Сега не мога да ги оправя. Ла-ла-ла. Помейн в това. Уф. Мерси, че ми тронахте клипа играта. Аз вече само с Кузма ще си игра, то... И с Магнусчи. Аз повече с Гошо няма да играя, с Тедо, айди. Окей, аз ще цъкам с Магнус тогава. Не, аз говоря, че ще цъкам с вас, съм повече с Гошо няма да играя. Ме ми писна бате. Винаги ако му кажеш, например, че в смисъл, ако се скараш с него, той веднага ходи и тролва играта. Чак по мен в топи. Той всеки играе топи, на мен помисли всеки топ. Бате, ако няма чат бан, ще да го препсувам целият чат, ще да го. По-меното. Яка ли тут или ти фидва, бе? Е, Бах ти ръкарното. добре, да оставете, аз ще ги бия просто. Не умирайте и... Няма как да не умираме, човек, те ги ганкват за втори път. Ние... Стига да е. Екото ми скочи друга цел на 50 кръв. Това е просто... майка. Има заплашва, че ще ми троне играта, да ми играта. Ми какво като ми тронеш играта, бе, педерас? Аз ще го репортна. Ти виждал ли си го какъв е грозен, бе? Има две сляти вежди, голям педерас и е дебел, и е 2 метра. И е дебело. И е пак красив от мен. Ти виждал ли си мен? Аз съм още по-зле. Това е като Не. слънцето. Нещо като Джастин Бибър. Абе, мокни, бе, тъпанар. Айде. Това да си е мумо. Абе, това мумото да го барне и не знам. О, ти, Стига тролва, бе, бате! кога си я купи екото, бе, кози? Аз преди отдавна се опитах. Просто го играх. Това ти ретарда е то, леле, ме. Са, фидни екото, фидни просто. Аре, тогава ще му дай това съобщение.
След 20 секунди. Но, ама Той кое ти направи съобщение? на свиния Георги. Вие как му викате там? Викаме му Тебеширов, Педал, много работи му викаме. Смутеняк. Така. Защото е някакъв пълен от избата и ние се забавляваме целия клас, сме пуснали музиката и той, ай намалете музиката, трябва да уча, бе. Да, бе. Бата ти мисля, че те е бам ли? Ца. И единственото нещо, когато не пречи, е когато яде. И тогава мляска бата се едно ще кажеш, че го ебат. Тяхния еко къде отива да прикай срещу вятър? Хей! Малко си го написал. Чай да. Като го направих. Екото му скача 3 в 1 и екото не ги е фидвал. Така че екото не са го направили. Не, защо? Ти късна мой кил. Нямам демидж. Те повечето са му такива. Са му от търетите, смисъл. Кой затвори, бе? Гошо, сигурно. Ело, бе. Той ще пие, какво ява ми, бе? Сега се отнеш толкова. Fuck you! Тъпо. Ако имах ултимейт, го пребил. Ама нямаш. Нямаше го при. Майко, след 3 минути ми идват. Стига, бе, Гошо, ретард. Ело, бе. Ако съм 4 си пак не мога да биеш. Ще го биеш ли? Ай, правим. Ти бегай. Не. Ох, кози. О, те! Ако ни беше толкова много рейнджа на улта на Калито, майки да джъкне, ама... Но... Кози, тия плейове ще ги направя на компилация, между другото. Възможно е, Монтаге. Айде, Римси. Просто трябва да стоиш ей тук някъде, за да мога да я бутниш като ултва и да я бутниш ей тук в стената. Да, че е слаба била. Аз мисля, че е малко по-силно. Пата, аре го репортнем всички да вземе чат банто. Какъв чат банове, направо. И тебе за какво сте баннали? Едни ме репортнаха вчера. Защото ги псувах. И какво ти... За какво те банна? Чат бан. За колко време? 9 игри. Малко.
Аз тук е прикилчета си. Отбора пак умира. Няма нищо. Чакай, тише. Магнуса... Чакай. Тише. Беше яко. Брата. Мисля, че тая се съдна. I smell. I smell black magic. I smell chocolate cake. Стига едно сусе. Ние па ще биеме, кой ти пука. Бати ретарда. Аз днес ако не го репортнем от сайта на лигата и тук, просто трябва да изяде бан това. Аз сте гави, вземам ти. What the fuck? Явно трябва да си вземем Абисъл скифта. Друг начин няма. 0.16 Гошо. Гонори? Аз да не взема жил хонор на Гошо. Ама обаче той е троля, ама пак си купува айтеми, виждате ли? Хинор Георги Пълъза. Да им напиша ли, ако искате да бъдете смъртвани до бронз 5, може да му пишете. Не бе. Напиши Хонор Георги Челенджер. If you want to go bronze 5, If you wanna go back in bronze 5, bronze 5, фижа. Той вика, че то Галактик Насус е най-якия скин на Насус. сигурно, защото не е виждал Инфернал. Абе, то ще му улта тук се притеснявам, бе. Улта. Bitch, please. Хайде бием. Хонор Насус. Че... Не знам дали съм написал Челенджер правилно. Пушвай! За къв кой го изпусти? Това в плявете ли трябва да идем? Надушвам го. I smell this. Chocolate cakes. Не, ако ни беше спидно, ще да го пия. Айо, Гошо е! Абе, Гош тробъл е, какво ти искаш? Бати, Като видят Татани кидра на нас. Гош има един кил, парбайте го да се знаете само. Honor Gosho for 1 kill. Опа, леко. Help me. Идвам! Пента! Ти си Пента!
Добре, няма да е пента, ама добре го изиграх. Еко! Абе, братле, какви сте тия гейски номера, бе? Една по една ти лупаш. Еко ми пише рек. Ей, Рекет. Пише. Ти ще бъдеш на той мишена, само тебе ще фокусвам. То е 16-9 е. Заради Гошо. Той да, заради Гошо, не заради друг, заради Гошо. О, видя ли му скока? Ало, то плаш, да го изплашиш ли беше? Не и флаш. Следващ дощ ми вземе фарма, разбира се. Аз друг не съм ми очаквал. Добре. Имам ултимейт, имам и Guardian, вече мога ги направя на пентакирчета. Знаете го, момчета, отивам, тактиката отивам, умирам, Guardian Angel и ги правя човек. Да бе, то пича е като свободно. Все пак е черен. Абе, над с така певе лънш. В момента умрях. О! Банята! Пента! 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 Не ме бийте, моля ви! Нема пента. Добре, де, това всичките си ги убихме. Еми не, официално пак добре. Точно така. Снимано е. Снима ли го? Да. И те снимах като се задържах F2. Не. F4 задържах. Демек само тебе, в смисъл. Ще видиш. Нашето се реши да спре нещо. Абе, тихо ще круча също. Майко, мута танкер го прави. Не. Кех. Цихи. Рипей. Давайте, умирайте, аз пенчи ще правя пак. Умирайте, бе, умирайте, бе. Не. Айде, умирайте. Ще правя, бе. Чика. Сега ще косувам малко пак Гошо. Единия. Пенткил. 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 Ей, ми си взема ред. А, не! Еле, то мумото не са много демидж праска. И това АП. Сега да види колко време ми остана до Guardian Angel. Да видя дали да се посетил. Още... много време ще се купа по къща. А не, ще се сигурно. Просто не им давайте Elder Dragon, че тогава не става лошо за мен. Гоша пак умирам. Гошо хумор. Гош пак умира. Соната ни се така пре. Умря соната. Това пича ваншотва между другото. После на кой ще правим монтаж? Не, сериозно ли бата ми е флаша?
Стига, Гошо, бате. Идват. Не идва. Спокойно, този дракон е мой. Отиват за Елдара. Бейн, ти си. Не, аз много фелнах тук просто. Нямам дума. Аре, бе, нас се, бе. А сега си мрънкал, бе. Виж, че не мога да играю, бе. Ти не си ли толкова голяма от ти? Не. Виж, че той нищо не прави. Какво мога да... Какво смяташ? На тука квадрата, на тука е. Ето тя. Ама то умря. Това е квадра. То, защото така се прави му на квадрата. Ело, бе, трипъл. Къде се филмира? Нали знаеш, че колкото по-далеч от него седиш, толкова повече да имаш какво правиш с YouTube? Ако паднеме... Просто някой ще го препсува, бе. Аз да говоря на този дракон, че вече се притеснявам да се изчезне на коя време. За барон. А не са за барон. Абе, какво правите ви по-точно? Аре, бат. Кое да ходи афа, като той ги фидва? Да. Порепорт. Не, не, хей. Това е почти толкова. Help me. Ех! Исках да го забуча в стената. Ние знаем, че ако искаше. Аре за Елдър. Тук Зака е мъртъв бързо. Не е хипата, бе. Купин нас е... Ти си сериозно. Ви ще ви направи. Браво. Какво? Да. Къде ще ти, бе? Качих клипа, между другото. Качих клипа, по ще ви кажа да го изгледате. Окей. То с Волибера, където е. Гоши там ли е? М? Гоши клипа ли е? Не. Екстра. Значи ми е забавно. Аре, ходи.
нуп. Аз сега този клип ще го кача специално заради плейловете на Кузман. То всякъде го снимам тук. То спамежо е тева тък е грозен скин дет имаш. Добре, моите да ни опишеш всичко, което го, защото ви се скарвате и вече живота ви е свършен. Това е. Това е тактиката. Взимате топ-лейнът и край. Къса с него. Това е просто. Окей, аз убих един, не ми пука. Не. Мерси, ох, колко е много, мерси. От 4 човека. Тук ли е Магнус? Репортен. И ще изяде бан. Сона. Това са репортни. Аз по-добре да не гледам, защото аз много забравям да репорт. И аз не съм репортал сигурно от няколко месеца, това защото забравям. Yes. Аз не забравям. Аз нямам пак дървам, бе. Толкова ни изяде бан, бате. По-стара се моли на Рил да го анбаннат. То ме бие нападни. Идват към тебе, нали знаеш? Да. Какво стана, бе? Мразя тая игра, бе, човек. То е, какво се взел? Какво да се взел? Пичай, той се взела. Капер, копирвач. Сам бил да вече не копирва. Сам дете. Не копирва на това стал. Нацепи. Това мумото на жълт много ми наби. Не съм мисля, че ще ми наби толкова на шоутер. О, Гоша, Гоша. Тук е едно... Гош мога го уби и се между. Той сега пуска едно и го убива. Не, Вейн ще го вземе. Вейн. Аре да пушвам, аз ще пушвам. Вейн. Бах ти, бах. Дариус Вейн. Знаете, че ли миньоните са по-силни от Георги в момента? То е 16 милиони са 17. Не. Някой са 17. Зона, щита. Кой пие таратор, бе? Майка ти е. Не, тя не пие таратор. I'm alive. Клавиатурата ме заболя от цъкане на Р. Ама, да, Кали. Просто... Цяла игра нищо не... Байтари! Не, искам го пъща. Той е Дариус Мейн. Те ти пъшват катърко.
що сега Гошо 1.30 ма вика пъш. Я го добавя в диско и ще им кажа, дигна, моля те. Чут ли си, бе? Мощай го. Яре, бе. По-бързо бутайте. Че да го репортнем. Дариус, ела смете путите. Идвам. Той скоро няма да мога пишем. Вало трона се бе. А не. Той ще опише. Айде. Какво не, отивам пак дървам. Чакай ме. Аз съм меко менте. Аз ще пазя тука. По-добре иди ги зими, трябва да чупиш инхибитър, кози. Аз ще отида да си путна инхибитъра, ама... Ето, любимеца ми Дариус ме да... Къв то, бе? Ами, амумо, брат. Утнах, бе! Не, тъпа игра. Репорт. За втори път утвам и лигата им е такова. Амото мога го убия, ако направя правилен плей. Ами, то... Ти трябва да го убиеш. Само утваш като настрани и го убиваш. Ето стената и рип. И така. Пичаката има 340 абилити и бие повече от мен. Просто не дей да отивайте. Гошо да умира. Хочу репорт. Вало, ти мога да ги изнесеш, само утре ще убиваш след. Не... Еф... Твърде... в точния момент, че точно когато не трябваш. 5, 4, 3, 2, 1... Абе, към сарендър, аз съм жив. Той е. О, добре, дожнах му. Айде, любими. Хора, аз си продам обувките и какво си купа? Ай ги Не пъшваме. да си ги продава. Окей. Ми освен еликсир да си купа. Ами. Някой се телепортва. Обаче Дариус е супер много се оплакваше, че мумото го убива, ама няма нито един айтъм с Magic Resist. Макар че четирима от други отбор са с АП. Дариус! Балтоне, продай си армора, защото четирима от един отбор са с Magic Resist, момче. Добре, ма. Ще ме баниш само за хуя, обаче. Готово за X4 двисечки. Добре, бе, бате, как ще умра точно в този момент, когато съм най-нужен? Айде, пушвай! Изи! Изи! Ти не забелязваш ли, че имаш твърде малко АП? Ези? Не, няма да е. Аз си мога да пъшна, мумата е жива. Това не знам как стане толкова да пъшна. Сериозно така. Пусни едно на кулата. Аз кулата ще бута, ама не знам как ще пъшна я преди.
Ама това ФК гледаш. Аз телепортвам и пушвам. Давай, де! Давай! Давай! Телепортвай! Давай! Давай! Давай, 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 давай. Давай, Руси! Давай! Давай! Не! Не! Давай! Давай! Но, стига бе! Аз една Руси! се телепортна се. Типа няма ще. И сега Гош. Сега го ще ни изгери тука. И сега Гош ще отрия едно кил на кота. На него се, знаеш колко ме набива? 5 деми. Ама 100 стака. Айде, го шериф. Го. Това не е реално, бате. Чакай, аз ще си продам някой тем, да мога да бия повече на флот. Един... Ще искам да си купа нашо стул, да бия повече на флот. Айде! Не бе, Вало, идват! Добре, да не идват, ама да си имам така. Я, добре идват. Не! Ох. Не! Ай, че миньони много демидж бият, бе, ей! Не свана ти, че иска да пъшне. Ма трябва инхибитора. Айде, Сона Рип. С-О-Н-А. Да се рекална. Къде бе, Джони, бе? Давай, давай, бей! Въдъхвай. Да я пъшваме. Do it! Ей, аз имам само 46 кила. Веймена няма Magic Resist. Давай! Еко, пъшвай, еко! GG! Пъшни, бе! Yes! Гълъпа! Ай, чао, YouTube!